Дай мръдни. Аре. Сега. Ма това сигурно ли ще държим, не се е закачал зъбите, бе? Ще се и натиска ли? Бе. Не, бе, остави се ръката така просто, бе. Аре, аз. Айде хапни за ръката. Виж? Само че нали на ръката няма стиска. Няма бе, не стиска сон. Иска да се бори, да се играе. Явно са го учили така, са го правили като мънинко. Виж как държи не пуща. Не ди ръката. Не пуща. Живай бе, иска да си играе бе. Значи Тимката зачопа за ръката и ще уриви шортала към се струва. Арес. Голямо пули, не са пули. Маца? Маца? Маца, ама като ти тигли не зъби някой един. Това качи ли? Ядосано изглежда. Снимаш ли? Снимам го. Бъртъл звяр. Няма бе, кеф му е. В смисъл ядосва се, ама не прави така, ще да го боли. Пай се обърсва по мен. Обърсва ли се? Той са гали в тези дни. Шака. Сам на тебе ги прави тия номера. Не, че се коса подмуваш, бе. Аз го ядосвам. Айде, скочи. Айде. Ближе хапи там, какво дойде. Виж как хапи, гледай. Видя? Ама по ръката, сега стиска якито, да, ама ръката ми не стиска. Сушката, Гледай. Бавец. Главичката на толкова смешка. Ай бе. Шизи. Там не стиска обаче, с леко сусните държи. Хафа зъбите, по-сусните и гледа за бузата да му закачи. Той та лежи. Лежи, хапи, гледай. Ама не стиска силно, бе. То оставай да. Той стисне ли силно, ще разбереш много. Ало, пусни, бе. Не пуща. Мацо. Ало. Диво. Се подбува. Ето психопат. Ай сега толкова, бягай. Чакай да си взема морковите.